Откриването на летния почивен сезон за военнослужащите и цивилните служители от системата на Министерството на отбраната и техните семейства беше открит с тържество в почивната база Флагман в курорта Свети Константин и Елена. Искам от мое така лично име да благодаря на всички колеги, които са виновни, за да се случи това нещо тук и да можем да подготвим сезона. Надявам се по най-добрия начин, в рамките на това, с което разполагаме и разбира се с помощта на хората около нас. На цялостното ни отношение към хората в сектора отбрана, беше и продължава да бъде едно позитивно отношение, отношение на уважение, отношение на възторг, за това, защото ние считаме, че хората в сектора на отбрана, това са самия сектор и хората, които работят в него, това са един стълб на нашата националност, един стълб на нашата държавност. И каквото е отношението ни към тях, такова е и отношението ни към нашата държава. Децата от Военноморския клуб във Варна изнесоха богата програма от български народни и естрадни песни. За доброто настроение се погрижиха и от студио Палас и студио Да.